И здравейте на всички, които гледат това видео. Днес ще играем Тест за идиоти 2. Аз бях правил един минал клип, само че нещо не иска да се качи, затова ще напочна от начало. Добре, Тест за идиоти 2. Правя го за вас. Натиснете номер 1, натиснете номер 4, за да продължите, натиснете провърганото, натиснете бутона, усмихнатото лице. Ето го. Усмихнатото, ето го. Намършето на ето, намършето на ето. Какво? Натиснете натиснете симката на куче. Натиснете кръга, за да продължите. Натиснете квадрата два пъти. Един път, два пъти. Какво е това? Квадрат, портрет на Пешо. Усмихнато лице. Усмихнато лице си ето. Колко прави 2 плюс 2? 22? На, 4 бе. Съвчиш го. Кликнете на квадрат, за да продължите. Кликнете на номер 1 два пъти. Един път, два пъти. Кат, точно как е написано. К-А-Т. Ето. Аз съм тъпак. Минахте второ ниво. Може да се считате за тъпак, което е една стъпка пред идиот. Поне съм тъпак. Призма, не кликайте никъде. Напишете Grapes, точно както е написано. Улике. Grapes. Това не е вярно. Не е вярно, че аз Grapes. Натиснете на кръга, за да продължите. Тъпчо. Натиснете най-големия Хикс. Бързо не натискайте бутона. Среден, аз съм среден, супер. Натиснете сивото лице веднъж и два пъти 4. Цък. Цък. Бързо. Това не можа да прочита, бех го запомнил просто, защото правих, нали ви казах, правих един минал тест и го запомних. Натиснете триъгълника, след това правоъгълника, след това кръга. Триъгълник, правоъгълник, кръг. Триъгълник, правоъгълник. Не. Спирам къпа, докато пак се стигна до същото място. И отново съм тук. Стигнах до... Минах го това. Натиснете триъгълника, след това правоъгълника. Триъгълник, правоъгълник, кръг. Ето, сега го изпълнявам. Триъгълник, правоъгълник, кръг. Триъгълник, правоъгълник, кръг. Аз съм умен. И натиснете най-голямата цифра 4. Натиснете най-малката 4. След това най-голямата. Значи малка, голяма, малка. Малка, голяма, пак малка. Това го помня, пълна уса. Ще видите. Значи натиснете квадрат 3 пъти, кръга един път. След това 4. Значи квадрат 3 пъти, кръг. Кръг един път. И какво беше? И триъгълника. Не беше... Спирам клипът. Добре, отново съм тук. Сега до най-голямата цифра 4. Значи малка, голяма, малка. Беше. Малка, голяма, малка. Това тук е гадното ниво. 3 пъти квадрат, кръг и 4. Един път, два пъти, 3 пъти. После беше кръг и беше 4 останалото. Много съм хитър. Много хитър. Това го помня. Помняте ниво, ти няма да ме фанеш. Значи щастливото лице два пъти. Значи щастливо лице, щастливо лице. Значи беше после намръщено. После беше квадрат 4 пъти. Цък. И накрая беше 4. Останалото. Някакъв сорт супер гений. Минах го за точно за 4:40. Надявам се моите провали или нещо такова да ви са харесали. Станах някакъв сорт супер умен. Ще прочета. Какво пише? Поздравления. Браво, мина Тест за идиоти
2, сега можеш да считаш за някакъв сорт супер гений, стига да не си ги записал. Аз съм някакъв сорт супер гений, защото не съм ги записал, просто имам много бърз мозък. И надявам се, че ви харесал клипчето отново. Абонирайте за канала, харесайте клипа, оставете коментарче за какво мислите за моите малко провалчета и чао за сега.